Скъпи приятели, в момента се намирам в един от известните пловдивски клубове и съм в компанията на следния човек. Така ще го убива. Представям ви, Skiller, baby! Много ми е драго, че си тук. И на мен ми е много приятно. Първо да кажеш защо аз съм тук и те интервюирам. Ами, правим едно много интересно събитие, European Beatbox Masters. Това е първото международно битбокс състезание, на което България е домакин. Събираме битбоксери от Европа, 16 битбоксери, включително и българи, които се състезават един срещу друг, за да определят, може би, най-добрия битбоксер за 2014 в Европа. Тоест, накратко, в момента тук, в този клуб, който се намираме, в Пловдив, ще се проведе европейско първенство по битбокс. Да, всъщност правим европейски битбокс шампионат, както как събираме 16 битбоксери от Европа. Само от Европа. Това ни е идеята. Браво, човек. Съвсем сериозно. А да те питам, в качеството на какъв ще си спрямо събитието? Ами заедно с ЪПР, които са всъщност основните организации, моята асоциация, Българската битбокс асоциация помага. Айде да не се хвалиш сега, моята асоциация. Е, монопол. Аз също съм жури. Няма да се състезавам, аз съм вече стар за тази работа. А ти си жури? Да, аз съм жури. Браво, човек. И да ни кажеш колко са участниците, не си ти спомена всъщност 16, но от колко страни са дошли тук? Четирима българи имаме, което е най-важното, т.е. имаме доста най-силно изявено участие имаме от България. Ние нормално все пак Пловдив е града домакин. И културна столица 2019, моля. Разбира се, да, не случайно сме точно в Пловдив. Имаме трима французи, имаме два англичани, един швейцарец, от Австрия имаме представител, германец, разбира се, журито ни е от Швейцария, Германия и България. А по какъв критерий ще се определя кой ще спечели някакви квалификации, кръгове, как? Критериите са ясни, те са 4, както на всяко едно официално събитие в световен мащаб. Критериите са оригиналност, музикалност, сценично поведение, шоу, т.е. как се справяш с публиката. И да можеш да правиш туп, туп. И разбира се, трудност, да, за да може да е все пак нивото да е по-високо. Имаш вече издадени парчета, имаш наченки вече да влизаш в хип-хопа. Смяташ ли да наистина да ставаш генгста, бебе? Ами аз всъщност съм тръгнал от хип-хопа, в крайна краищата битбокса. Така, извиня, че се прекъсках, така е, но да започваш да рапираш вече, не само да създаваш ритъм с устата си. Ами да, в смисъл правя различни неща, а окей, се да изпробвам различни неща, различни стилове, даже имаме една много интересна група, например, която свириме български, балкански, дори цигански, но наши си неща. Балкан Хан се казва групата с Венци Такев на цигулка, имаме Гайдар, т.е. правиме всякакви различни неща, така че аз не обичам да си слагам някакви рамки, когато става въпрос за музика. Скоро четох някъде, че заедно с твой партньор сте създали бокс, бокс ли? Да. Да ни кажеш малко повече за този проект. Боксбокс сме аз и Павел Тързийски, един много талантлив младеж, много добър мой приятел. Той е страхотен вокалист. Той използва гласа си като инструмент. Той не е просто вокалист, който пее някакви текстове, някакви мелодии. Той използва гласа си като инструмент и смятам, че е много интересна комбинация, битбокс и вокали. Използваме машини, с които луфваме, например... В момента това вече върви, като натисне едно копче. След това съм свободен. Я пак? И така, Voxbox е интересен проект. Има още много такива. Ние всъщност с Voxbox сме част от един много голям лейбъл сега, който стартира Big Banda за нетрадиционно и по-експериментално създаване на някакви изкуства. Имаме визии, музики и така нататък. Добре, ти се развиваш много добре. А Your Sister какво прави? С нея имаш песен. Къде? Къде се подвизава? Какво върши?
Сестра ми си движи и нейни си проекти. Тя винаги е била също на няколко фронта, се е борила. В момента си прави някакви нейни бизнеси, работи си. Разбира се, има и такива творчески планове, така че... Тоест и това скоро предстои? Сестра ми добре се живее. А общ проект ще видим ли ваш отново? Ами не се знае, но може. Аз в момента правя един инструментал за нея, който тя ми е поръчала. Готин бит, хубава идея, така че се надявам скоро да го реализираме. Искам да те питам косата. Що бе човек я опропусти тази коса? Защо? Къде е опашката? Ми продадох я. Къде? Ми постригах се просто. Реши да, да, искаш да промениш нещо. Аз цял живот съм бил с дълго коса, писна ми вече. Аз съм човек. Добре, ти спечели световен шампионат по битбокс. Какво правиш в България? Що не отиде да направиш някакъв американски рапър, примерно Busta Rhymes нещо, някакво парче човек? Busta Rhymes не е зле, да. Нали? Що не можеш ли да използваш това, че си спечелил на световно ниво шампионата по битбокс, да го използваш като връзки, като реализация? Ами имам такива планове, между другото. Даже ние бяхме доста близо до осъществяване на един проект с един друг доста известен USA рапър. Не съм аз. но на въпросите аз ще го обърна малко вече по... Но по друга насока ще прехвърля въпроса. Всъщност, що съм в България? Защото много ме кефи и защото за мен е голямо удоволствие да имам възможността да пътувам постоянно на различни места, да се срещам с различни хора, да участвам на различни фестивали. Да сваляш гаджета? Не, аз имам моя гаджет, така че в този въпрос вече съм го решил доста отдавна, но за мен е много готино да мога да изпитвам различни култури, а пък същото време да живея в България, където са всички мои приятели, където е моето семейство и така нататък. Значи певеца пее, музиканта свири. И когато трябва да свали някое момиче и прави серенада. Как прави серенада човек? Битбоксер, честно. Всичко, много ми е интересно как прави серенада. Ми ти каза, музиканта свири и певеца пее, битбоксера плюе. Това е най-просто казано. Ама аз да ти кажа, не мога да ти кажа отличен опит как стоят тези неща, защото аз съм достатъчно готин, че да се прана чучело и наклон. Стига ли, смисъл, примерно твоята половинка как я свали? Смисъл, не е ли направи някакви изненада? Много ме кефиш. Тя дойде на един концерт, в който аз се бях изступал с костюм, между другото. Това беше много драматично. Бях с папионка, с костюм, много готино. Но в интерес на истината, аз усетих, че тя не е въобще не бърка, че аз съм някакъв, дето прави някакви чтороти и там глупости. И тя се изкефи просто на това, че аз отидох и се запознах с нея и бях много искрен и така. До ден днешен. Супер, някакви бъдещи творчески планове, но много скорошни такива бъдещи човек. Ама нещо гръмко ми кажи. Не просто ще правя това. Нещо гръмко искам да ме взривиш, ето се хакна в стената. Ми правиме един много... Всъщност аз винаги каквото съм правил, съм го правил на български език, като песни говоря. Сега направихме заедно с High Roll. Това съм Мартин Конспиратор и Мокс от Drum & Bass лейбъла на България. Направихме едно Drum & Bass парче на английски, в което аз пея. И ще то за първи път ще пееш на английски. И то ще бъде издадено за един доста голям UK лейбъл с Drum & Bass. И така гониме вече такива пазари. За това говорим, т.е. гониш световен мащаб. Да, и се надяваме, че ще успеем. Вече не си скилър, а си скилър MC. Ами, не. Е така да се обърнеш в тази камера, шоуто се казва Пловдивот, да се обърнеш в тази камера и да кажеш нещо. Гледайте, Пловдивот, ма такова по твой си начин, тубках. Гледайте, Пловдивът. Оле!